Ало, другара, смъкнете фон. Да. Искате ли да се снимате? Не боли и се плаща. Друг път. Защо бе, другара? Само минавате от тук, 10 минути работа и после ще докарате приятелката си на премиерата. Тоест това светло петно на екрана съм аз, а? Никакво петно. На фокус. На фокус. Моля. Чакайте! Ало, къде? Аз живея тук. Живееше филм. И откъде да мина си? Видели бе, човекът се натиска и се дърпаш. Без нас. Знам ви кинаджиите. Моля, без обобщение. Митко Гранчаров. Кого е излагал? Добре, бе. Заради кодоша може. Какво да правя сега? Сега, заставате тук и тръгвате в посока на киното. Това ли било? Свободно. Не се за теб. Айде, бе, пиле, какво стана? Като ти махна с ръка и тръгваш, може се поздравите с другарката, хайде сега иди на мястото си. Деца, мене гледайте. Стареца, разбрано? На мене ли? Именно, от мене готово. Хайде, деца, снимаме. Готово? Бай Пешо. Къде е бай Пешо? Готови сме? Айде, къде ходиш, бе? Готов съм. Виждате, че си готов.